Здравейте хора, аз съм Денислав и добре дошли в ново видео в каналът ми. В днешното видео, както сте разбрали от заглавието, е време за следващият епизод от вашите скинове в Brawl Stars. Днес сме в акаунта на NX Денчо, който ми даде акаунта си. Той е в Discord серверът ми и там писах съответно, че ще взимам акаунти на хората и той първи ми отговори, че иска да си даде акаунта за такова видео, така че ако и вие искате да участвате в такова видео, трябва имате два избора. Да се присъедините в Discord серверът ми, към който има линк долу в описанието, което е напълно безплатно, или да станете мембър на каналът ми, независимо кое ниво сте. И също така, като станете мембър на каналът ми, веднага ще се свържа с вас, за да се разберем кога да направим видеото. В Discord серверът ми ще има съобщения, когато аз си преценя. Но да, прецених буквално при няколко дни да напиша в Discord серверът ми и това момче отговори. Той също така има YouTube канал, ще го тагна в заглавието. Така че да хора, сега нека да започваме с акаунтът му. Както знаете, първо влизаме, за да му разгледаме иконките. Нека да видим тук какви иконки има. Има някакъв на SpongeBob, добре. Има ли първата година? Да, има, е окей. Значи OG си е, играе от първата година. Какви са тия лут? Аз някои ги виждам за първи път. Добре, човека доста се разцъква играта. Нека да видим какви карти има. Има ли плеер тайтали? Да, има доста плеер тайтали. Добре. Човека си играе играта. Добре. Разгледахме му плеер тайталите. Сега предлагам директно да започваме с скиновете. Отиваме най-отгоре. Започваме от Шели, която му е на 29 ранг, на Max Power му е Gold 3. Просто невероятно, така че нека да видим какви скинчета има на Шели. Има нормалната Шели, бандита си Шели, ПСЖ Шели и Squad Buster Шели. Добре, продължаваме с Нита. На Нита има само банда Нита, окей. Продължаваме с Cold, който му е на 25 ранг, има Hyper Charge, има Cold, Rockstar Cold, Outlaw Cold, Shark Tooth Cold и Dark Angel Cold. Добре, продължаваме напред с Bull. Има само Barbarian King Bull, който е OG скин. Нека видим на Брок. На Брок има Брок, Fresh Cut Brock, Beach Brock, Old School Rock и Super Ranger Brock. Добре, продължаваме напред с El Primo. Тук виждаме El Primo, El Rodo Primo и SpongeBob El Primo. Добре, той също има SpongeBob. Това означава, че са достигнали там целта от кръсти кешове с клубът му. Продължаваме напред. Тук имаме пияницата Барли, златния Барли, Уизард Барли и червения Уизард Барли. Добре, нека да видим на Поко. На Поко, няма скинчета на Поко, окей. На Роса пак ли няма скинчета? Да. На Джеси има ли скинчета? Да, има Summer Джеси, Red Dragon Джеси и Doll Джеси. Добре, тук на Джеси има разнообразие от скинове. На Dynamite, ако има Санта Майк, наистина е OG на играта. Ама наистина. Нека видим, Молди Майк има и има Санта Майк. Добре, и аз имам Санта Майка. Когато буквално го пуснаха за последен път, за винаги, аз си го взех, разбира се, защото все пак за последен път тогава го пуснаха и наистина от тогава повече не са го пускали в играта, но той си играе с този Молди Майк, който наистина е готин скин. Продължаваме с Тик, там едва ли има, да. С 8-bit, окей, има 8-bit Classic и Piano 8-bit. На Рико какви скинчета има? Виждаме Рико, Рикошет и Соверинг Рико. Добре, на Дариел има, да, Мегабокс Дариел няма, просто как да го няма. Продължаваме с Пени, тук на Пени няма скинчета, с Карал има Гоблин Карал, на Джаки има Конструктор Джаки, Ултра Дрилър Джаки и Cuttlefish Джаки. Добре, този скин за първи път го виждам между другото. Продължаваме напред с Boy Scout Гъс. Тук има само един скин на Гъс. При Бо имаме само Ериар Бо. На
на Емс има Mean Girl Емс само. На Stu има Superstar Stu и Wicked Stu. Само Joke Stu няма, но той струва 300 джема. И между другото май не се заслужава много за този скин. Дайте направо. Даже ще го пробвам, искам да му видя анимациите, но доколкото знам не се заслужава за този скин. Ето. Ами, добре, няма лоши анимации, но 300 джема аз не бих дал за този скин. Съжалявам много, ама за този скин да дам 300 джема, има 100 пъти по-готини скинове за 300 джема в играта, така че не благодаря наистина. Не бих дал 300 джема за този скин. Продължаваме напред с Пайпър. Това е първият акаунт, който има Марипоса Пайпър. Евала напича, това е първия в поредицата, който има Марипоса Пайпър, така че Евала наистина. Нека да видим Пайпър, Пинк Пайпър и Марипоса Пайпър. Добре, това ми изкефи. Сега следващата ни цел за поредицата да видим дали някой ще има Пуп Спайк. Нека да видим той има ли Спайк първо и ако да, на кой ранг му е. Да, има Спайк, обаче му е на 16 ранг, така че едва ли ще има Пуп Спайк, но да, следващата ни цел е да видим акаунт с Пуп Спайк. Продължаваме напред с Пам, тук виждаме Holiday Пам и Stonk Spam. Добре, продължаваме с Франк, 27 ранг. Има ли Spirit Knight Франк? Не, има Kevin Франк, DJ Франк, Parasol Франк, Prehistoric Франк, направо. Но и той Spirit Knight Франк е много готин скин на Франк. Наистина много ме радва този скин. Продължаваме напред с Биби. На Биби има Зомбиби, Vinicius Биби и Bubblegum Биби. Продължаваме с Би, има Некоби и Ladybug Би. На Нани, да, има Бел Нани, тъкмо това щях да питам. И Ретро Нани на Едгар, Gold 3 Едгар има. Има Едгар, Орочи Едгар и Blackbird Едгар. Между другото някой дали ще има този скин на Едгар? Едгар Тата. Някой дали ще го има този скин на Едгар? Не знам наистина. Продължаваме напред с Гриф. Тук на Гриф няма скинчета. На Гриф Гром, да, има Бъни Гром само. На Бони има Юникорн Бони. На Гейл има Nutcracker Гейл и Shell Blaster Гейл. Той скин не изглежда лош, някакъв зимен скин мисля, че. Така че да, продължаваме напред с Колет. На Колет няма скинчета на Колет. На Бел едва ли има, да. На Аш няма скинчета. На Лола, това е Лола Крава Еспаньола, има Galaxy Storm Лола и Кобра Лола. Добре. Продължаваме напред с Сам, има Сам да Теди. На Манди има MC Манди и Malicious Манди. Това скин пак за първи път го виждам. Но връщаме този MC Манди, защото си беше с него. Продължаваме напред с Майси. Има Мараудър Майси. Някакви скинове, дет за първи път ги чувам наистина, но аз и от отдавна не съм играл Brawl Stars наистина, така че продължаваме напред с Ханк, има Shark Tank Funk. Тук на Пърл има Vintage Пърл. На Larian Luri има Larian Luri Controllers. Добре. На Анджело има Elf Анджело. На Бери няма скинче. На Мортис. Какво? Това не го очаквах. Мортис не му е на много копи. Но на Мортис има Мека Мортис. Окей. Има също така и Рокабили Мортис. Обаче има и Мека Мортис. Това вече не го очаквах наистина. Вие буквално си видяхте как просто си говорих нормално и изведнъж се появи Мека Мортис. Добре, това наистина не го очаквах. Това е скин за 300 джема. Ето наистина за такива мека скинове се заслужава да давате 300 джема. Обаче за оня Joke Stu не се заслужава. Той самия скин си е пълен джоук. Така че да. Има мека, наистина не го очаквах. Буквално видях, че Морца му е на 16 ранг.
и просто си цъкнах и нали не очаквах нищо да има, но окей. Ево наистина за този скин. Продължаваме напред с стара, тук имаме стара само. На G няма скин, на Max, на Max има GT Max, Straightwear Max и Hermes Max, доста скинчета на Max има. На Mr. P има Agent P и Mr. Fly, на Sprout има Tropical Sprout и Emerald Prince Sprout. На Byron има Beach Byron и Byron the White, добре. На Squeak има Картофа Squeak и Squeaky Note. На Лу има Бургерово само, добре. На Coolnoros няма скин. На Бъс имаме 25 ранг Бъс, така че добре. Той също си е взел Бъс Патрик и аз имам Бъс Патрик, наистина много готино скинче, но тук виждаме Кайджо Бъс, Годзила Бъс, Флим Мейкър Бъс и Бъс Патрик, разбира се. Бъс Патрик си е най-добрия скин от тия всичките, просто е наистина брутално скинче. Продължаваме с Фанк му е Gold 3, 26 ранг, но има само Octofank. Очаквах да има повече скинчета на Фанк наистина. Продължаваме с Eve, тук имаме Мотра Eve, добре. Продължаваме с Жанет. На Жанет има GeForce Жанет и Popstar Жанет. На Otis няма скинове. На Бъстър и на Бъстър няма скинове. На Грей едва ли има, да. На Арти има Патрол Арти, добре. На Даук, има всъщност Дрейко Даук или Драко, там не знам вече как се произнася. На Чък има ли? Да, има Инферно Чък, който не е лош скинче. Продължаваме с Чарли, тук имаме Amazing Чарли, добре. На Мико има ли някакви? Не. Сега нека видим на Кланси, what? Има High Stakes Кланси, не очаквах да има скин на Кланси, защото Кланси е нов герой. На Мол има ли? Не. Той струва 29 джема, защо не си го вземе. На Спайк има Маск Спайк само, няма, това скинче търсим. В някои от следващите акаунти ето това скинче търсим наистина. Продължаваме с 27 ранг Леон. Тук дали ще има Мека Леон? Ще видим ли Мека Леон наистина? Нека да видим. Имаме Шарк Леон, Дино Леон и Леон да Стрей. Но търсихме ето това Мека Леон тук. Наистина не знам защо си е взел на Мортис Мека скина, като не играем Мортис. Продължаваме с Санди, тук виждаме Слипи Санди само. Продължаваме с Мек, на Мек има... всъщност няма да и аз какво казвам. Има и последният му герой, Сърч Конг и Скелетъл Сърч, какво? Този скин трябва да го опитам. Този скин трябва да го опитам наистина. Искам да опитам този скин. Това ми изглежда на някакъв брутален скин. Нека да видим. Много яко стреля наистина. Това е брутален скин наистина. Скока му. Добре, това ме кейфи ме много този скин. Този скин ме радва наистина много. Евола за този скин от Brawl Pass му е. То да не е сегашния сезон на Brawl Pass, чакайте да видим. Да, то е сегашния сезон на Brawl Pass, той си го е минал даже. Така че да, това беше от акаунта на NX Dencho. Този акаунт го оценявам с 6 от 10. Наистина много готин акаунт. Не знаете ли какво с 8? 8 от 10 го оценявам заради Мека Мортис. Скинът, който видяхме, който струва 300 джема. Да, дори един скин да има на стойност 300 джема, наистина е добре. Пък аз го питах, той каза, че нито един лев не е давал за играта, така че да, хора, смисъл за играта нали, за скинове. Сега запаса, виждаме, че дава. Запаса си дава парички, обаче нали имаме над предвид скинове, така че да, хора, надявам се това видео да ви е харесало. Пак повтарям, ако и ви искате да участвате в такова видео, трябва или да се присъедините в Discord серверът ми и да очаквате съобщение кога ще има такова видео, не постоянно да ме питате там и
защото наистина става нахално да ме питате постоянно, просто следете кога ще има епизод такъв, аз ще пиша в Discord. Другият шанс е да станете член на каналът ми, аз ще се свържа с вас и буквално на момента ще направим такова видео, така че да хора, ако това видео хареса, оставете лайк, абонирайте се за каналът ми с камбанката и да, благодаря, че гледахте, чао и до следващото видео.